Ей, това гардеробното влизаш и със светка. Къде сте виждали нещо такова? За първи път лично виждам, аз съм видял над 5000 апартамента. Амбиентно регулируемо осветление. Хора, ще ви покажа най-луксозния мезонет в цяла София. В последно време ми върви само на мезонети и тризонети. Така е тръгнал, собственика се свърза, каза, айде да продадеш и моя мезонет. 114 квадрата, на 2 нива, улица Монтевидео, нова сграда, САК 16. Ето стигнахме и до сградата, буквално е до небело, метростанцията на 10 минутки пеша, а с трамвай на 2 спирки. Вижте за какво става въпрос. Влизаме към подземния паркинг, където имаме паркомясто. Ето стигнахме и до жилището. Има си антре, просторен хол с къпа поръчкова кухня. Всичко е Bosch. Абсорбатор, печка, има съдомялна, хубав хладилник Bosch. Имаме си частта с дивана и телевизора. Дивана е много специален. Самото усещане в жилището е, че не е пестено от нищо. 1,20 на 1,20 м. Гранитогрес испански. Къде сте видяли човек да слага такива почки? Чувате ли? Това е дъб, естествено дърво. Стълбите флоутинг. Спалнята е голяма. Вижте, поръчково и яко. Ей, това гардеробното. Влизаш и със светка. Какво да ви кажа? Почваме от банята на втория етаж. Да, има скосение. Аз съм 1,90. Влизам си приятно, без проблем. Просторно е. Мога да се изкъпа като пич. Ама най-голямата газария. Избираш си температурата, градусите и кой душ да се пусне. Дали долния, дали горния. Къде сте виждали нещо такова? За първи път лично виждам. Аз съм видял над 5000 апартамента. А ето тук е централата за душа на Трес, която прави цялата магия за тия газарии с сензорите. И най-важното, бойлера е тук. Нямаш нито бойлер тук да ти виси отгоре, нито долу. Бойлера е скрит, прибран, вградената тоалетна, тук мивката, имаш огледалци с няколко режима на осветление. Самата мивка е рок от по-високия клас. Ето и вижте балкона. Излизаш, витоша отпред, долу, през лятото и пролета има зеленина, климатици, висок клас Toshiba с удължена гаранция, както всички електроуреди са с удължена гаранция. Вижте какво става в антрето, как всичко е прибрано. Bosch, пералния и сушилния от най-висок клас. Сега да ви покажа и банята. Виждаме тапетната врата. Все едно я няма. Няма ръбче отдолу, гледаме нагоре, няма бойлер. Спесителна рока, който също е вграден. Мивката е рока. За сензора нагласяш си. 35 градуса, колко да е силно. Отделно сифона насякъде е отдолу. Тук е в стената. Отново е изрязано и отново се прелива. Дойдохме специално през нощта, за да ви покажа какво е чувството, когато се приберете от работа и искате да си починете. Амбиентно регулируемо осветление. Намаляте и светлината, сядате изморени. Много е приятно. И за мен е лично най-якото, защото имам сензитивност към светлина. Като влезна в банята, светлината да не ми дразни очите. Вижте какво става. Елате сега да ви покажа и спалнята. Ще изгаса лампата специално, за да видите чувството. Не е ли приятно?